horror, drama sa suave. И Румен. Бубрум Барбеге, бе! Бубрум Барбеге, добре, извинявай. Марио, ай, ми да не забравиш. Извинявай, Марио, ще играме Брахала, ще играме 2 в 2. А, бе, спи се, бе, моето име обрека, Марио, ай, ми. Румен, днеска си в вихре си да объркваш. Вихи в един вихър. Пращайте звънче! Аз ще игра с Драко. Наре 2 в 2. Не. Добре, Марио. Не искаш ли? На какво? На Брахала. Брахала. Айде. Само да съм пръхам. Бабе ли си бе? Викам ти. Искате ли 2 в 2? Марио вика не. На какво? Не, бабе вика не. А? Това ми вика не. О, аз съм с... Напротив, е, да не е честно. А, така не съм не. Еми, окей, щом не е честно. Пишеме в чата А и Б. Е така е честно вече. Да. Чакайте, аз не съм си избрал герой. Аре, пишеме в чата А и Б. А, ама не, вие добре ли сте така? Аре, пишеме в чата А и Б, каквито отбори се паднат. А, добре. Е, аре, добре. 3, 2, 1. Чакай. А, чакай, аз да го намеря на български. Аз съм готов. Чакайте. Тук какво въвеждаш, бе, АИБ? Е, готови, едно. АИБ, раз, едно. Два, три. Айде, че добре, ново гласуване. Айде, в скайпа, в чата на Брахала. Не в чата на Брахала. Да, на скайпа. Аз дадох А в скайпа. Аз Б. Я съм А. Айде, плами! Това е така ще си играеме. Аре, бе. Аре, давай, бе. Аре, три. Ние уме тим демич. Аре, плами, слави си герой. Три. А, не така. Три, две, едно, давай. Ма къде? Аз съм А. Аз съм Б. Аз съм Б от сега. И къде го написахте? Това Б. Аз всички са с рандом чемпиони. Аз пускам. Пускам. Добре, дай всички с рандом чемпиони. Рандом всички. Всички рандом бе. Чакай малко. Чита си. Това нещо. Допусна сте има. Рандом. Чакай бе. Не ти. Аре, слагай рандом, бе, Генчева Габи! Къде? Рандом, черния! Готов? Ти въпросителен. Пусна ли го? Всеки на различен мап, да видим на кой ще му се падне. Всеки на различен. Феномалюво! Ело, я съм с Хатори! Аз съм с мама. Аз съм с мапа. Хатори. Аз съм с мапа. Кой съм? Що е такъв мапа? Те го малко го промених. Ох! Мас, кой съм? Нещо ми лаги. Да не ти лаги, бе. Не! С кой съм в отбор? Мале. Ох, къде хвърлих бомбата? Не го убивай! Опа! Е, без да искам! Марио, убиха те! Е, да искам! Това бях аз! Не, как да си я пряка и ти имам трябва да бъде на целия екран. Просто да го влияваш! Как? Като! Ама! Ама неща имаш и ня... Първо аз с кой съм в футбол? Ти си не знам. Аре, всеки сам за себе си да знам честно. Всеки сам за себе си. Ама айде в скайп. Не, всеки сам за себе си играем, е. А, защо? Да. Така сме решили. Като други хора. Що сме прота? С малко изключения. Ох! Ще ми шахте 2 секунди. Едно.
Две. Румес, кой да игра с Лушанки или с Дракона? Аз съм. Здра... Не слушам, слушам. Добре. С копиенцето. Два сури. Рандо, мари всички рандо. Да, добре, човек, защо ми слагате ето автоматично Mario AMI? Има нов мап. Къде го видя? Окей, айде. И сега как да почна стримвам? Ти би трябва да се почна... Абе, не може да губиш нещо, трябва да ми споделиш екран. Толкова ли е старт бродкаст? Ма чакай, ама аз искам да сменя ID-то, ма не мога. Това е ID-то на канала. А не, тайтъла не мога да сменя. Пиши ми Mario AMI и забил. Добре, айде, играй с нас. Добре, окей, айде. Пускам си го Mario AMI. Я не обисна никога не гледа. Добре. Би трябва да съм почнал вече. А, ето го тайтъл. Нещо много ми лаги. На това, това не, не е мой проблем. Description. I play with a good game. Good